Искам да ви покажа една алтернатива на толкова популярната мечта на всеки един пловдивчанин да има самостоятелна къща с двор. Повечето пловдивчани асоциираме тази мечта с къща Марково Белащица. Намираме се в село Оризари. Ето тази къща, която изглежда по този начин, с АК-16. По-малко презастрояване от Родопската яка, имаме повече вода, имаме по-лесен транспорт по Пещерско шосе към град Пловдив. И най-важното, имаме по-добра цена. Парцела от 540 квадрата с пречиствателна станция, 3 паркоместа и гараж с секционна врата. Влизаме през входа, тоалетна за гости, всекидневна от над 40 квадрата, френски прозорци с южни изложения към Родопите и към полето. Кухнята предоставя възможност за кухненски остров, техническо помещение зад гаража за отоплителна система и бойлери, склад под стълбищата. Сега се качваме на втория етаж. В дъното на коридора имаме родителската спалня със собствена баня, тоалетна от около 7-8 квадрата. Спалнята е южно изложение, отново 20 квадрата. Детска спалня 1, детска спалня 2 и черешката на тортата. Тераса от 30 квадрата, която може да бъде използвана за зимна градина. И ако кумът ви иска да живее до вас, тази къща също е за продажба. Непосредствена близост. Може да си обедините дворовете, да махнете оградата и да пиете ракия всяка вечер заедно.